Днес е втория епизод на Clash of Clans. Съжалявам, че се забавих толкова, но ми беше много напрегнат графика. Както виждате, съм се развил доста и сега спестявам, за да си апгрейдвам оръдията. Сега мисля да атакувам. През битката няма да говоря. И за това е. Както виждате, аз съм си направил клан, лидер съм. В него имам няколко приятели. И за сега е това. Също така съм си апгрейднал бараките за балони. Имам и един нов Wizard Tower. А сега спестявам за спел фактора, че ми е много важен. И нека нападаме. Мисля да не нападам чак толкова силен, защото кой знае, може да ни бие. Няма ли ни слаби? Само силни ми се падат. Добре, още малко и започваме нападението. Този е идеален. Започна тук. Струва ми се много удачно да го нападам. Битката беше успешна. Сега малко се ядосвам, защото трябва да изчакам още да ми се апгрейдне еликсир сториджа. Но не знам още какво да правя. Значи в момента нищо не ми се апгрейдва. Значи ще апгрейднем. Мисля да апгрейдна един Archer Tower. Нека си вземем парите. И да апгрейдваме. Готово. Друго нещо, което може да апгрейднем, от доста време се чудих, е Army Camp. Но все още не знам. За сега мисля да апгрейдна едната мина. И нищо повече. Това ще бъде от този епизод. Благодаря, че гледахте. Аз съм Чубака 261. Чао!